икономика. Преди това аз си спомням, че тя учи в надпис паралелно на Български университет, но се надявам тя да ми разкаже повече за това. И по-специално защо се отказа от актьорството. Вие средца може да играете на свидано. И за навънка. Разбира се, много се заговори и за този подслудеж с Антон Босков, но дали това е истина, защото пък чухме, че Софиянски го отрича. Така и иначе време да разберем от самата нея. Моля ви за аплодисменти. На Васил Бошков сина. Няма проблем, молите се. В крайна сметка на красиви жени винаги са простени първите 15 години. Абсолютно в София така, макар че ти вече не знам колко. Идваш ти много така. Аз идвам много често. Така ли? На мен много ми в България, семейството ми, приятелите ми идват доста често. А сега, ако трябва да бъдем точни и да не видим, Тук на един приятел му карах снимки. Познат де? Боровете, викам, ние живеем в Борова град сме, викам много хубави борове. Защото като погледаш само тук, нищо не мислиш, си някаква планина. Да, създават впечатление на популистка фамилия, на хора, които обичат да се забавляват, пък и крайна сметка с 3 деца, може би винаги е весело. Определен. Чудесно. Но все пак да започнем, молите, защото аз трябваше няколко неща да разкажа, така иначе изчаквахме да влезе в студиото, но в момента